манипулира и как да води политическите процеси. Пеевски е изключителен работохолик, амбициозен човек и супер енергичен. В някаква степен те се допълват, ако бъдат едно цяло. И така беше в последните години. Къде дойде разлома? Разлома дойде точно това, което вие казвате, в усещането за това какво трябва да бъде без ДПС от тук нататък. Винаги в съзнанието на Доган ДПС е било балансиора. Подаваме ръка на едните, подаваме ръка на другите, според това какви интереси има движението в този момент. Пеевски дойде с друга формула. Пеевски каза не, ДПС ще стане една голяма партия и тя ще участва реално в политиката, ще влезе в политиката по червения килим. Тя ще стане не балансиор, тя ще стане елемент от политиката. Тук те се сблъскаха и когато всъщност Делян Пеевски постигна това, което той си беше поставил като цел – ДПС да стане втора политическа сила, 47 депутати, никой не такова нещо не е допускал. И освен това, ДПС имаше наистина реален шанс да влезе в управлението на страната абсолютно легитимно. И разказвайки всичко това като исторически контекст, дойде ли отмъщението обаче от страна на Пеевски към Доган, към сина, от сина към бащата? Заради това, което е постигнал благодарение на бащата. Не. Синовно-бащинският сблъсък. Отстъпи ли пред егоизма? Тук егоизма може би трябва да бъде така по-скоро силовото налагане на личното присъствие в политиката и в самата партия. Първата стъпка беше направена от господин Доган. Той първи каза, изключваме го, защото той е направил преврат в партията и защото той въвежда методи, които не са легитимни в общия политически процес. Само че всичките тези методи бяха в годините назад, бяха използвани от ДПС. Пеевски нищо ново не е въвел. Абсолютно нищо ново не е въвел. Тази олигархична корпоративна структура е изградена, каквото представлява ДПС, е изградена от Доган в последните години. Така че Пеевски е едно негово продължение. Точно това ми е мисълта. Дали в крайна сметка Пеевски, който се е настанил, ще използвам този глагол, образно казано, в една готова партия, брилянтно изградена, може би монолитна до безкрайност, с изключение на последните месеци, изведнъж просто да каже, ето сега, аз се променям и по този начин да нанесе шамар на онзи, който му дава цялата власт. Възможно е и този начин на коментираме, само ще ви поправя в глагола. Той не се е настанил Пеевски, а него го настаниха. И него го настани господин Доган. С пълното съзнание за това какви качества има Пеевски и как тези качества могат да бъдат доразвити с оглед на продължаването на модела Доган в ДПС. Така че тук има една абсолютна симбиоза. Разбира се, че в момента конфликта между двамата е в основата на всичко това, което виждаме. В основата на разграждането на ДПС. Ние това виждаме. Аз съм правила с господин Доган много интервюта, много неща в момента ми излизат в съзнанието. Спомням си една негова реплика, казана още 96-7 година, когато срещу ДПС имаше хард патриотичен поход. Тогава ДПС устоя. Той казваше тогава, аз съм създал ДПС, аз ще го разформировам, аз ще го унищожа, когато преценя. Разбира се, че в тези 30 години не се случи до този момент, не дойде. Но ето сега ние виждаме, че рожбата на Доган, тя си отива. Познавайки Ахмед Доган добре в вашата професионална биография, как смятате, какво според вас му се е въртяло в главата преди 2 месеца, за да постави този разлом? Или обратно, този разлом първоначално като такъв идва от другата страна?
Този разлом дойде след като ДПС спечели изборите и стана политическа сила, поне на мен така, наслагайки така пъзела, нареждайки си пъзела, виждам, че тогава идва. И ще ви кажа един факт, който не се знае. Когато ДПС печели изборите в нощта и се вижда, че е втора политическа сила, а всички лидери и останалите лидери излязоха и благодариха на избирателите си, благодариха на депутатите, които са постигнали тези успехи, Ахмед Доган не се обърна нито към избирателите си, нито към депутатите, които са влезли в парламента. Той не ги поздрави за успеха, не поздрави нито Пеевски, нито Джевдет Чакъров за успеха. Всъщност успеха не беше на Джевдет Чакъров, успеха беше абсолютно на Пеевски. Той не го поздрави. Дали това е било от така, чисто човешката завист, че може би сина е наскочил бащата? Дали е било за нещо друго, оставаме, не може да гадаем какво е било в съзнанието на господин Доган. Как смятате обаче един такъв процес, в който очеизвадно и единия и другия знаят много за себе си? И единия и другия имат хора зад себе си, имат влияние, очеизвадно е това. Това не е ли своего рода ситуация, в която виждаме как този изграден от само себе си модел, от само себе си ще се разруши? Той ще се разруши не от само себе си, а от тези двама души. Просто пирамидата ДПС рухва. Край. Няма я. Ако Ахмед Доган не излезе сега и не поведе тази част от ДПС, която се регистрира вчера, и не консолидира етнически вод за себе си, с ДПС е свършено. Нито един от тези, които в момента вървят напред в групата ДПС Доган, Джевдет Чакъров или там другите, те нямат такова влияние в партията, хората не ги припознават. Ама размахването на етническата карта въпрос ли е все още в ДПС? Аз не говоря за етническата карта. Смятам, не че казвате консолидиране на етническия вод. То друго няма. На Доган единственото му спасение е в консолидиране на етническия вод. Това значи ли, че други ще консолидира корпоративен вод тогава? Възможно е. Възможно. Изобщо българската политика в момента изобщо не става въпрос за политика. Тук става въпрос в момента за юридически схеми, за корпоративни зависимости, това, което го виждаме в ДПС, го има и в БСП, продължаваме промяната, ще е същото. Никой в момента не говори за политика. Всъщност, разграждането на целият политически модел в момента е наистина на дъното, защото не става въпрос за политика, а става въпрос за използването на политиката като власт за икономически интереси. Ние в момента на това сме свидетели. Сама споменахте БСП, там от другата страна, отново ако може да имаме прилики с двете партии, това са монолитни партии по същество през годините. Виждаме в БСП обаче там те са се оплели в едни изключително юридически процедури. Корнелия Нинова е председател в оставка, пленума гласува нейната оставка заедно с пълномощниците. Те пък от своя страна казват, няма достатъчно форум на този пленум, той е нелегитимен, трябва да има национално събрание, трябва да има конгрес на партията всъщност. Въобще, там в БСП тази ерозия на доверието как ще рефлектира върху избирателя? Знаят ли кой е лидер? Избирателите на БСП знаят ли изобщо кой е лидер в момента на тази партия? Абсолютно основателен би въпросът за това, че всъщност трябва да насочим своето внимание към избирателя. Аз не мога да си представя тези партии след като приключи регистрацията и изобщо когато започне кампанията, те как ще излязат пред избирателя? Какво ще му кажат? Как ще го накарат да гласува? Нямам обяснение на това въпрос. В ДПС какво ще каже Джевдет Чакъров и какво ще каже другите? Защо се случи до тук? Тези мантри, той е лошия, пък ние сме добрите, ма той допреди 3 месеца беше добрия, ма вие му ръкопляскахте, вие го избрахте на конференция, с 900 души отпред на конференците бяха всички лидери на либералните партии, на либерална Европа, всички те ръкопляскаха. Какво се случи?
Как така? За 3 месеца разбрахте, че феномена не е феномен, а феномен е примерно имам утрински приеми. Иска да направи преврат в партията. Защо така? Как? Някой трябва да даде такова обяснение. Какво се случи? И още нещо. Когато ти си лидер на една група, на една партия, заставаш отпред, не мишкуваш, не се измъкваш от проблема по пантофи, не изчезваш от мястото на политическото сражение, скрит на задната седалка на автомобил, за да избягаш, както се е случило излизането на Ахмед Доган от сарая. Така ли се е случило? Така се е случило. Да излезеш скрит на задната седалка на Рамадан Аталай и да избягаш от сарая в Росенец. Рамадан Аталай извел Ахмед Доган от сараите в Росенец. Така казва охраната на комплекса. И да изчезнеш някъде. Къде си изчезнеш? Ли къде е Ахмед Доган? Не знам. И мисля, че никой не знае. Вероятно някъде е скрит от неговите хора. Но защо е скрит? Аз не познавам Доган в този вид, в който той в момента изглежда в очите на обществото. Не го познавам като човек, който да се страхува. Защото той вероятно сега се страхува. Да се скриеш от всички, значи се страхуваш. Ще спечели ли той, ако излезе напред, т.е. върне се в оперативната политика, макар и в контекста на предизборната кампания и да поведе тези хора, които са зад него? Разбира се, че ще спечели. Това му е единственият ход. Единственият ход на Доган е да излезе напред. Така ще спечели, така ще консолидира партията си, така ще защити това, което той е направил в последните 35 години. ДПС е образ и подобие негово. Никой друг не може да застане начело на ДПС. И вижте, затова и катастрофираха всички проекти, които той ги слагаше начело на ДПС. И Местан, и Карадая, и самият Пеевски. Никой не може да поведе ДПС. И ако Доган не застане и не поведе партията си, тя просто загива. Как смятате, че ще се развие ситуацията от тук насетне за всички партии, тъй като очеизвадно прекаленото препускане от избори в избори води до ерозия на доверието и вътре настават процеси, които вече те дори не ги крият лидерите на тези партии. А ние сме в етап на окончателно сриване на партийният модел в България в този вид, в който го виждаме сега и в който е създаден след прехода. Според мен, преход ще свърши сега с унищожаването на ДПС, с унищожаването на БСП, най-старата партия в българския политически живот, с унищожаването на ПП, най-младата партия, която също не можа да изкласи. Единствената партия, която в момента е стабилна, това е ГЕРБ и това е благодарение на Бойко Борисов. Ако Борисов изчезне от политическата сцена и с ГЕРБ ще се случи същото. Всъщност, цялата конструкция в момента се държи от Борисов, на политическата система в момента се държи от Борисов. Рухне ли той? Рухва всичко. А в момента наистина всичко е рухнало. Ние дори не осъзнаваме в какъв етап на развитието на България се намираме. То е не дъно, а е под дъното. И това са процеси, които няма да приключат утре и други ден, а с една проекция от години напред, от които ще страдат всички. И това е само защото лидерите на тези партии доведоха партиите си до това състояние заради собствените си икономически, личностни интереси и заради собственото си его. Валерия Велева, уважаеми зрители, с един, вярвам, откровен разговор за политическите процеси у нас и за това какво е възможно тук насетне да предстои пред България и пред нашето общество. Благодаря на вас, че избрахте Студио Актуално.